Василев, следовател в ОДС при главно следствено управление МВР, на основание член 89, 224, 225 и 227 от НПК, последствено дело 137 от 88 година по описа на Държавна сигурност, разпитах лицето Петър Манолов Георгиев от град Пловдив, установена по делото самоличност. Разпитът ще се проведе в условията на видео и звукозапис, за което предупредих разпитанието. Начало на разпита 19.05. Здравей, Америка!
ги. Вземете отношение по всяко едно от цитираните заглавия. Чудовище във вратата си. И ви кажа една много дълги работа, която си казва 100 кръпки. От доста време нощите мраморния амфитеатър се изпълва 14-15 годишни момчета и момичета. Настаняват се по стъпалата, пушат, пият гроздова и стягат се като наркомани, правят любов. Гаврят се за чужденците, които на излизане от кръчмите на старинен Пловдив идват да се любуват на полуцокалото. Някои от тези деца наричат себе си стадото, други хилядата очи, трети са се кръстили с други имена, а пък има едни, които се викат 100-те кръпки. Из разговор с нощния пазач, това бях аз там. Какво видяхте от своите родители, красиви ангели на света, освен ногти, готови да се забият в лицата на другите, освен жажда за натрупване и жажда за власт и всичко това за вас? Те са изпълнили вашите дупки с какво ли не, не остана място за вас между стените на тези кубични кутийки. Нали тези родители пляскаха от възторг? Разпада се Запада, когато техни връстници развяха омразата към буржуазната сигурност и тръгнаха със щастлив израз на своите лица и тръгнаха за духовна храна към земите на изоставените народи. Ето, имат ви у дома. Навън момчета и момичета е студено от вселенското време, пък и от тази проклета проточена зима, но все още е поносимо, защото сте много и все още никой от вас не криви пръсти да получава другите. Гроздова ракия, малко некачествени наркотици и пазачът, който задава някакви странни въпроси на един ошаблонен език. 100 кръпки по тялото или по душата. Ние вече се раждаме с тези кръпки, ако поискаме да се раждаме. Точно толкова щеше да има и връстникът ви, моето дете, ако за него не се грижаха майчински, бащински, кварталната организация на ОФЕ, отдел култура към РНС Димитър Благоев, Градския съвет за душевно наподобяване. Отдел култура към старинен Пловдив. Дирекция за културно и историческо наследство. Отдел култура към българското мюфтийство. Отдел култура към РК на ДКМС. Отдел култура към РНС на ОФЕ, отдел култура към местното БЗНС. За вас и за моето дете се грижат още. Отдел култура на РС на БПС, културният дом на работниците от АБВ ГДЖ, отдел култура към РК на БКП, отдел култура към ОК на БКП, отдел култура към активните борци, набор 1999 година. Отдел култура към пасивните борци. Отдел култура към ЦК на БКП, отдел култура към арменските гробища в Пловдив. Отдел култура към пенсионерските клубове, отдел култура към щаба на Пета българска армия, отдел култура към дружеството на писателите в Пловдив, аз съм него член. Отдел култура към частното издателство Христо Г. Данов, отдел култура към Червеният кръст,
червения полумесец, червения лъв, червеното слънце и червената буржуазия. Отдел култура към Ловно-рибарския съюз. Отдел култура към Обединени заводи за кламери. Отдел култура за опазване на Афганистан от афганците. Отдел култура към еврейските просветни организации. Отдел култура към необрязаните българи. Отдел култура към ЮНЕСКО. Отдел култура към Лигата на голите охлюви. Отдел култура, списъкът още дори не е приполовен. Хора от планетата Земя, тези охранени войници и войнички, които се борят с невежество човешко от Париж, Женева, Нью-Йорк. Хора, тази огромна армия от духовни лапачи на материални блага, тези професионални борци за мир. От лека, средна, полутежка и тежка категория. Борците за балканско, подбалканско, задбалканско и равнинно разбирателство нямат насищане. Те могат да глътнат един среден национален доход като нафора за причастие. Те могат да препратят в мръсната канализация всички храни, събрани за гладните деца на тази планета. Тази огромна армия може да превърне бюджета на ООН в сладника в живот в някоя все още цивилизована столица. О, като прибавя към списъка и шпионите, които работят на щат или по съвместителство, и се чудя от какво е направен гръбнакът на тези народи.